Здравейте, това е Пресечна точка, предаването за геополитика, отбрана и сигурност на военния телевизионен канал. Коронавирусът продължава да е заплаха за сигурността на хората навсякъде в Европа и света. Някои страни са в трета вълна, други с по-бавни стъпки се движат към нея. Случващото се в Германия се възприема като лакмус за състоянието на Европейския съюз, защото страната е в сърцето на Европа. Неотдавна канцлерът Ангела Меркел заяви, че вече трудно възприема ограниченията, които правителството ѝ е принудено да налага, но за да бъде ликвидирана заплахата е необходимо търпение. Тази вечер ще разговаряме по Skype с Георги Заяков, български анализатор, който живее в германския град Кьолн. Останете с нас, започваме. Казвам добър вечер на Георги Заяков. Добър вечер на вас и вашите зрители. Господин Заяков, как накратко в началото бихме могли да опишем ситуацията в Германия, такава каквато е тя в момента? Ситуацията продължава да е притеснителна. В момента имаме един доста лъжовен спад на случаите на дневна база, който обаче, ако не бъдат затегнати мерките, в средата на март отново ще се влезе в експоненциален ръст. Това се дължи на така наречения британски мутант B117, който в момента има позитивно репродукционно число от R равно на 1,2. Да. И в момента всяка седмица се удвоява, докато преди две седмици беше само 6% неговия дял от всички заразени. Преди седмица станаха 11, в момента вече са 22%. И всички немски епидемиози казват, в момента тече паралелна епидемия на сегашната епидемия. И дори при сегашните мерки, с които се оправяме с дивата версия на вируса, с тях не можем да се оправим с британската версия и от средата на март отново влизаме в експоненциален ръст. А в момента какви точно са мерките в Германия? В момента в повечето провинции имате забрана да се срещате с повече от един човек от различно от вашето домакинство. Бяха затегнати, например, мерките с маски. Вече в магазин, в аптека, в поща може да ходите само с или с хирургическа маска, или с маска от висок клас FFP2. Да. Училищата може би ще бъдат отворени от следващата седмица, тъй като Германия започва лека по лека да наближава стойността от 50 заразени на 100 000 души, при която мерки започват да се разхлабват. Тази стойност беше определена още преди година, лятото, когато трябваше да се разхлабват мерки, и идеята е, че при 50 заразени на 100 000 души може да се проследяват контактите, да се карантинират и да се изолират болните. Като имаме и втора граница от 35 на 100 000 души, при нея вече ще има следващата порция от разхлабване на мерки. Но това, което здравният експерт и епидемиолог Карл Лаутербах казва, е, че ние трябва да се стремим към 25 на 100 000 души по проста причина, че британският вариант на вируса е много по-заразен. Въобще, нагласите в германското общество, какви са? Вие казахте, че най-вероятно ще се наложи затягане на тези мерки, но има ли някакви надежди сред хората, така, които въпреки тази негативна тенденция да продължават да бъдат устойчиви, или дори очакванията в обществото са по-скоро негативни? Определено има вече една пандемична умора, тъй като ние започнахме с по-тежък локдаун вече преди 2-3 месеца и хората губят някакси цел и се чувстват може би и малко излъгани, тъй като очакваха, че като слезем примерно под 50 на 100 000 души, което вече наближаваме, ще се разхлабят мерките. През ноември и декември подкрепата беше много висока. 70-80% от населението подкрепяха и затягане на мерките и бяха доволни от това как се оправя Германия с кризата. Включително партията на Ангела Меркел, нейния съюз с християн-демократическия съюз. Да, именно те успяха да вдигнат подкрепата си през 2020 година, след като пандемията избухна. Но това, което наблюдаваме и в социологическите проучвания, че сега февруари месец тя започва отново леко да спада. От 38% в някои проучвания в края на годината, в момента отново са 33%. И има хора, които вече са недоволни, но може би всичко е въпрос на комуникация. В Германия комуникацията се прави много по-добре, тъй като самата Ангела Меркел е учен. И тя като учен започва да обяснява дори с математика и с епидемиологични модели къде се намираме и какво ще се случи. Но определено нещата се измениха, докато преди при 9000 новозаразени на ден обясняхме, че положението е много сериозно и ще излезе от контрол, сега като са 9000 почваме да обясняваме, че ще разхлабваме мерки. Има и тази лека дволичност в самите политици.
Въобще съчетаването между експертното мнение и политическия подход към пандемията, как се получава в Германия? Има ли спойка, има ли на моменти противопоставяне между експерти и управляващи? Бих казал, че управляващите работят много добре с самите експерти, като тук е редно да отбележа, че управляващите те самите не са хомогенен кръг. Тъй като знаете, че в Германия тя е федерална държава и провинциите отговарят за здравната политика. Тоест, канцлера Меркел тя не може еднолично като Бойко Борисов да решава дали ще се разхлабят или затягат мерки. На нея се налага да обсъжда, да дискутира. И много често това, което се случва, например, нека да дам малко цифри. Да. В края на първата вълна Германия беше дала около 10 000 жертви при население от 82 милиона души. Към днешна дата те вече са 67 000 жертви, като голяма част от тях, над 50 000, са в последните 4 месеца от октомври насам. И това се случи именно защото имаше противоречие между канцлера Меркел, която искаше да затяга, и отделните провинции. И имаше признание от един министър-председател на провинция преди около месец, че канцлера Меркел е била права, а той е бъркал. В това отношение са много виновни провинциалните лидери, включително Армин Лашет, който може да бъде бъдещ канцлер на Германия. Да. Знаете, че той спечели изборите за председател на Християн-демократическия съюз. И тук е интересно. Той е, например, човека, заради който Германия разхлаби мерките по-бързо лятото. Но имаше друг човек, който през цялото време, още от март миналата година, винаги иска възможно най-твърд курс на затягане. Това е Маркус Зьодер от Християн Социалния съюз. Той в момента има двойно по-висок рейтинг от Армин Лашет и е много възможно, ако реши да се кандидатира за канцлер, той да бъде кандидатът на големия десен съюз и включително е, може би, първият християн социален лидер, който има шанс да бъде и канцлер на Германия. Но иначе със самите експерти, да се върна на втората част от въпроса ви, има много добра работа от страна на федералното правителство. Има професори като Кристиан Дростен, който в началото съветваше. Те са поне няколко, от няколко уважавани института, включително Леополдина, което е един институт, събира всички възможни експерти. Правителството работи много добре с тях, слуша ги и епидемиологичните модели са нещо, което при решението се взима в предвид. Добре, а тъй като казахте за наличие на някакво напрежение между канцлера на федерално ниво и канцлери на отделните лендари, така както се казват съставните части на Германската федерална република. А господин Заяков, доколко тези напрежения се определяли от това, че може би епидемиологичната ситуация в различните лендари е била различна и доколко става дума за канцлери, които просто са от политически сили конкурентни на партията на Ангела Меркел? Определено тук водещия фактор е първият, който вие самия споменахте, именно че някои провинции не бяха така тежко засегнати от първата вълна. Например, тези в Източна Германия, която не е така свързана с останалия свят. Няма толкова много фирми, които имат интернационален бизнес. Те в началото бяха много леко засегнати. Вие може да си спомните и България, Източна Европа. Ние също бяхме леко засегнати и се спекулираше едва ли не, че ни е спасила БЦЖ ваксината. Ами не е така. Просто всичко е въпрос на късмет и на свързано с други държави. Но точно същите тези провинции в момента са най-тежко засегнатите. И много тежка втора вълна имаха по просто причина, че политиците там взеха най-късно мерки и най-много се опъваха да се бъдат затегнати мерките. Добре, в момента, поне в рамките на самата Германия, свободното движение възможно ли е или има отделни лендари, по отношение на които той е ограничен? Между отделните провинции в момента свободното движение е напълно разрешено. Това, което имаме е граничен контрол, например, с Чехия, с Австрия, с Дания. Това са страни, които в момента мутантите B117 от известен като британската вариация и B1351 известна като южноафриканската вариация. Те са проблема, който се опитваме да избегнем. Като към момента B117 е много по-опасен от епидемична гледна точка, тъй като населението няма имунитет и колкото е по-заразена, имаме междинни данни, че вируса и тази вариация на вируса е по-смъртоносна, толкова повече жертви ще дадем. Тъй като именно във връзка с това, за което стана дума, че Германия въведе граничен контрол с някои от
съседните на, на нея страни. Имаше дискусии дори на европейско ниво. Част от европейските политици, както със сигурност знаете, има и такива сред тях, които твърдят, че всъщност граничния контрол не може да, да спре вируса. Вашето мнение, вие самия какво мислите по, по тази тема? Необходимо ли е чрез граничен контрол да се търси начини за спиране на вируса или просто вариантите за това са други? Определено граничния контрол е една от мерките, които трябваше още миналата година да се вземат и страни, които имат по-ниска инцидентност на новозаразени, да имат по-стриктен граничен контрол към страни, които са изпуснали положението. Тъй като в момента с свободните граници в Европа вируса много лесно се разпространява. За съжаление, усещам, че има много често изключения. Изключения се правят от правилата, включително кой да се движи свободно, кой не. В бизнеса, да речем, дори в офисите, те до ден днешен още нямат задължително носене на маски, което много облагодетелства вируса. Миналата седмица излезе едно проучване на Техническия университет в Берлин. Там имат много добри изследователи, които се занимават с разпространението на и пресмятането на вируса чрез аерозоли. И те показват, че в един офис, дори да е само на 25% заети, включително важи и за заведения, за фитнеси, тогава влизаме отново в експоненциална репродукция, тъй като в такива ситуации R винаги е по-голям от единица и просто е по-заразно. Стана ясно, предполагам за всички в Европа, че не отдавна, когато Португалия навлезе в третата вълна и ситуацията стана много критична там, Германия оказа помощ на, на Португалия, като изпрати, мисля, че 20 лекари, оборудване медицинско, дори включително и легла. Това показателно за какво е, господин Заяков? Сега все известно е, че германската здравна система може би е най-добрата в Европа, а може би в света, но всъщност това ли показва Германия или един такъв факт трябва да го разглеждаме изцяло в контекста на, на европейската солидарност? Германия се опитва именно чрез мека сила да осъществява своята дипломация. Вие знаете, че тя може да е икономически гигант, но си остава военно джудже и отделно ги има тези тази вина за Втората световна война, която до ден днешен определя поведението на немските политици. Но да, за Германия е важно да удържи Европейския съюз цял, тъй като те видяха, че когато феврари и март месец миналата година Италия беше оставена сама, антиевропейските настроения в Италия се повишиха и съответно Германия през цялата година се опитваше да помага на съседите си и от Франция, и от Холандия бяха карани с медицински хеликоптери и с линейки хора за интензивните отделения в Германия. Включително самото решение за ваксините да бъде предоставено и делегирано на Брюксел, то е много контроверсиално в Германия, много обвинения, че за, само заради него в момента вакцинацията върви много лошо. Но за Германия е важно да остави Европейския съюз възможно най-обединен, тъй като знаете, че да, тя профитира доста и от еврото, и от икономическите свободи, които той предоставя. Но пък сега вярно е наистина, че имаше проблеми, имаше напрежение миналата година през пролетта заради коронавируса между някои от страните членки. Но пък ето сега Италия, която наистина беше много тежко засегната. Партия Лига там с лидер Матео Салвини, така известен човек с политик с по-скоро антиевропейски нагласи, участва вече с трима министри в категорично проевропейското правителство на Марио Драги. В този смисъл, има ли обрат по отношение на нагласите и ако има, той свързан ли е по някакъв начин именно с тази солидарност, която в последствие коронавируса доведе след себе си? Не знам как се движат про- и антиевропейските настроения в Италия. В Германия, Германия ще остава проевропейски настроена. Естествено, има го това обвинение към чиновниците в Брюксел, че са се забавили с сключването на договори с ваксини, че са се фокусирали прекалено много да свалят цената надолу, вместо да дадат колкото се може повече пари, за да може сега за 2-3 месеца всички да се имунизираме. И ние виждаме, че един Израел, там вече на почти 80% от населението са получили поне една доза от ваксината и те могат да си позволят още в края на феврари, началото на март да водят нормален живот. Да. Докато ние всяка седмица, вероятно, ни струва 10 милиарда евро или не знам аз колко да стоим в локдаун и говоря само за Германия. Тоест, следвайки европейската солидарност, Германия си причини доста тежки икономически щети. А какви са нагласите вътре в Германия по отношение на
на самото вакциниране сред самите хора, ваксините пораждат ли доверие? Тъй като със сигурност знаете, тук в България имаме сериозен проблем с това. Определено в Германия положението е много по-добро. Декември месец, когато последно гледах статистики на тази тема, около 70% от населението имаше желание да се вакцинира още през първата една година. Но има отделни проблеми. Разбира се, фалшивите новини, които предполагам идват от Русия и Китай, тъй като това също има своята геополитическа роля. Все пак сяват смут сред част от населението. И отделно, знаете, с AstraZeneca имаше проблеми с данните. Там бяха дали първоначално половин доза вместо цяла на част от хората в проучването. Ефективността уж се изчислява на 60-70%, не на 90% и няколко, колкото са при Moderna и BioNTech. Съответно, през последните дни наблюдавам, че много хора, които имат част за вакцинация с AstraZeneca, в крайна сметка не се явяват. И това го има и в Германия като проблем. Добре, нека сега да прекъснем съвсем за кратко. Веднага след това ще се върнем на Skype линията и ще продължим разговора с вас. Пресечна точка продължава. Продължаваме и разговора по Skype с Георги Заеков. Чуваме ли се, господин Заеков? Да, чуваме се отлично. А какво може да направи Европейската комисия, както и европейските правителства? Имат ли въобще всички те някакъв полезен ход спрямо фармацевтичните компании, една част от които бяха заявили определени количества ваксини, които могат да доставят? Впоследствие обаче се оказа, че това, което са заявили, е над производствените им възможности. Определено вече е късно да се прави каквото и да е. Ако преди няколко месеца Европейската комисия и Европейския съюз беше дал повече пари за дози или пък се беше опитал да помогне с изграждането на капацитети, щеше със сигурност в момента положението да е много по-лесно. No. Но в сегашния момент почти нямаме полезен ход. А по отношение на икономически аспект, в момента има ли такива сектори от икономиката в Германия, които са напълно затворени, които въобще не работят? Служители, на които по определени мерки, там 60 на 40 или нещо подобно, се изплащат обезщетения. Да. Де-факто схемата 60 на 40, която в България беше приета и не по най-добрия възможен начин, тя е де-факто немското Kurzarbeit Geld. Именно това е една мярка, която Германия използва още от предната икономическа криза и финансово 2008-2009 година и която е доказала, че може да работи добре. Включително се дават и много други помощи. И в момента има едно, може би, закъснение на фалитите, които те първо ще продължим да виждаме. Много бизнеси, разбира се, са затворени, ресторанти, хотелите са на по-нисък капацитет. Всичката културна дейност е спряна, не може да идете в музей, на театър. В България определено мерките са много по-либерални. По-разхлабени, да. Именно. Те първо ще видим как това ще се отрази на икономиката. Фалити, разбира се, ще има. Няма как да ги избегнем. И разбира се, го има проблема, че когато трябва държавата да преразпределя пари и да дава помощи, тя го прави и с известно закъснение, с известна несръчност. Има ги оплакванията, че не идват. Както ги има и оплакванията от другата страна, че има хора, които злоупотребяват с тях, но в Германия това се контролира. Има хора, които ще вършат по няколко хиляди евро, с които са злоупотребили. Добре, по отношение на самия икономически спад в Германия, въпреки че става дума за голяма икономика, за доста големи социално-икономически възможности, които държавата има, въпреки всичко, има ли такива групи от населението, които вече усещат, че страната се намира в икономически спад, или тези мерки на държавата поне за сега успяват да компенсират това усещане? По-голямата част от работещите те не усещат спада по простата причина, че схемата 60 на 40 действа по такъв начин, че държавата поема 60, 70 или 80% от заплатата, но от тази заплата, която отпада, да речем, фирмата ви може да ви сложи на половин работно време, ще ви плати половината пари за това работно време, държавата ще ви компенсира с 80%, да речем, от другата половина. И вие почти не усещате спад в доходите. Тоест приложението на схемата е доста гъвкаво.
Именно, да. Това е гъвкавостта, която аз критикувам, че в България липсваше от самото начало. Да може фирмата да прецени каква нужда има, какво може да си позволи и по този начин и по самата схема, нали, разбира се, с одобрение от държавните институции да се включи по начина, по който е възможно най-благоприятен за нея самата. И го има момента, разбира се, че спадат и самото потребление. Това е напълно нормално, когато си човек вкъщи. Няма ги дискотеките, няма ги кината, няма къде да се харчат пари. На хората им остава повече. Да. Като се хранят вкъщи, разбира се, 200-300 евро на месец остават отгоре. Но засегнати са хората, които са на така нечета хард фия. Това е на вид социална помощ. Те по принцип си имат ниски доходи. Сега като ги накарат да имат и FFP2 маски, това си един разход. Всяка FFP маска, да речем, около 3 евро. Разбира се, при тях това се усеща. Сега вече казахте, че в Германия около 70% от населението е в готовност да се вакцинира, щом има възможност за това. Но една политическа партия, Алтернатива за Германия, поне аз, доколкото така проследих нейното поведение в Бундестага, то беше меко казано спорно, имаше критично отношение към канцлера Меркел и парламентарната група на ХДС, обвинение по отношение на това, че тези мерки едва ли не са излишни. Въобще такъв тип гласове може би дори малко по-силни, не на институционално ниво, в обществото има и в България. Все пак това деструктивно отношение господин Заяков в Германия го има, но не може да даде резултати в особено висока степен. Това ли води до този висок процент желащи да се вакцинират от германците? По-скоро води до това да няма такъв голям спад на желащите да се вакцинират, но определено тяхното поведение е изключително деструктивно. Алтернатива за Германия, тези, които са против мерките, по-гласовитите, са около 10-15% от населението. Те правят една такава черна кампания, при която има много фалшиви новини. Изкарват се изказвания от контекст, правят се внушения, едва ли не, че се задава диктатура. И това води до, разбира се, някои по-лабилни представители на обществото почват да правят смъртни заплахи, да тормозват експерти. Днес, например, проследих в новинарския поток епидемиолога Карл Лаутербах, който споменах. Той е доброволец в Леверкузен при вакцинацията. Искал е просто да... Той, тъй като е лекар, да слага и ваксини. Но разбрал, че ще има протест пред центъра, в който трябва той да слага ваксини, и затова се отказал, за да не слага и колегите си под напрежение. Да. И това, разбира се, е много вредно. Слава Богу, поне Алтернатива за Германия и, бих казал, и Свободните демократи, тъй като те също поеха един такъв курс срещу мерките, срещу затварянето и така нататък. Тяхната подкрепа за сега е ниска, докато в България виждате, че един Слави Трифонов, да речем, или пък един доцент, който сега вече е кандидат депутат, те имат много по-висока чуваемост и много по-лесно объркват населението с лъжи. Например, един цитат на Слави Трифонов ще ви дам. Той се обясняваше, че не се умирал от COVID, а с COVID. Ами в Германия излизат аутопсии от много места. 85% от тези, които са били под аутопсия, те са си умрели точно от COVID, а не с COVID. Просто данните го показват във всяка провинция. Добре, тези политически сили, Алтернатива за Германия, вие посочихте и Свободните демократи с деструктивно, както го определихте, отношение. В момента това тяхно поведение, господин Заяков, по-скоро ограничава подкрепата за тях или по някакъв начин я разширява? Определено няма едно разширение на подкрепата им. Алтернатива за Германия, дори бих казал, че са по-скоро спаднали в сравнение с пика си след бежанската криза. Те имаше един момент, в който се бореха дори за втора политическа сила, наближаваха дори 16-20% подкрепа. В момента не са на толкова високо ниво, Свободните демократи също не са. Няма тая чуваемост. Немското общество по-скоро подкрепи управляващата партия. Дори зелените, които преди около година или две летяха, дори те имат спад в подкрепата. Тази подкрепа просто отиде, събрахме се около флага, както се казва на английски, около канцлера Меркел. Да. Здравната система в Германия, германското здравеопазване, то е мечта за много българи. Аз поне така в годините, през които съм се интересувал
съм виждал и социологически проучвания, които говорят точно в тая посока. Определено в Германия не видяхме и не чухме да има хора в тежко състояние, които да чакат в постълбища, в коридори в болниците. Нещо, което го имаше и при нас, да не говорим за Италия, в Португалия също. Каква е оценката на самите германци, господин Заяков, в тази пандемична ситуация за здравеопазването в страната? Здравеопазването определено се справи, но оценката на експертите е, че все пак Германия влезнала доста неподготвена в самата криза. Разбира се, болниците имаше моменти, в които дори в Кьон, където живеят, 98% от капацитета в интензивното отделение беше зает в пиковите дни. Но справихме се, нямаше хора, които да умират по стълбище и без линейка. Това, което не се направи, е, че планът против епидемии и пандемии, той от 2013 година и по-чиновнически е бил заровен в някое чекмедже без нищо да се прави за него. И затова и експертите казват, Германия посрещна кризата много-много неподготвена. Затова се наложи и миналата година да бъде променен закона срещу, нека да го преведа, закона срещу инфекциозни заболявания. И именно в него бяха въведени вече тези граници от 35 заразени на 100 000 души и 50 заразени на 100 000 души. Като може би при нужда трябва допълнително мерки да се взимат. Ще видим как ще се справим с всичките възможни мутации на COVID-19, които предстоят да се появят. Приключваме. Последни секунди. Опитахме се в този разговор с вас да бъдем реалисти, но господин Заяков, в момента реализма по-близък до песимизма или по-близък до оптимизма е? Зависи от възрастовата група, тъй като знаете, че болестта засяга младите и възрастните хора по различен начин, но това, което ни очаква и това е реалистичната прогноза, е, че може би ще успеем да вакцинираме възрастните хора, да речем, в следващите 2-3 месеца до края на април и май. И тогава обществената подкрепа за поддържане на всякакви мерки ще бъде много ниска и ще се наложи правителствата и в Германия, и в Европа да разхлабват мерки. И в един момент лятото обаче ще достигнем до претоварване на здравната система с по-млади хора, между 40 и 50. Ще има много млади хора в моята възраст, дори които ще бъдат засегнати от лонг COVID. Той обича младите хора. Да. А това аз като икономист казвам, че е много лошо. По проста причина, че някой с висше образование, той е милионер без да го знае. Ако му сумирате всичките заплати, които ще изкара до пенсия, със сигурност дори българския вариант имате над 1 милион. Да. И тия хора може дори да не бъдат способни да работят, ако се заразят. Затова призовавам всеки, който ни гледа, просто пазете си здравето и ако ще се заразявате, направете го след вакцинация. Господин Заяков, благодаря ви, че бяхте гост в ефира на Военния телевизионен канал. Надявам се, че и занапред ще имаме поводи да водим подобни разговори с вас. Още повече се надявам, че с времето оптимизма, т.е. реализма, ще минава все по-близко към оптимизма. Благодаря ви още веднъж и хубава вечер ви желая. И аз ви благодаря. Приятна вечер. Уважаеми зрители, така приключва тази вечершното издание на предаването Пресечна точка. Пожелавам ви приятна вечер с програмата на Военния телевизионен канал.